В началото на днешното предаване ще разговаряме с анализатора Валентин Вацев по най-актуалните вътрешни и чужбински събития. Сега здравейте, господин Вацев. Здравейте. Да започнем от тази новина, която преди малко дойде от парламента. Да припомним на слушателите. ГЕРБ излезе със специална декларация, в която призова президент Румен Радев да оттегли заявката си за втори мандат. Тази специална декларация беше прочетена от знаковия депутат от ГЕРБ, господин Спас Гърневски. Някакви такива нормални неща, които се казват в подобен тип декларации, макар че мен ми е малко странно едно такова отношение. Една партия да иска друга партия да си оттегли кандидата. Да, наистина е странно. На какво наистина го отдавате това? Какво го, за какво е знак това? Действието на ГЕРБ с тази декларация е израз на безсилие да се направи каквото и да било друго. Тук ключови са действията не на ГЕРБ, защото нещо такова можеше да се очаква, макар че аз не бих очаквал с Спас Гърневски да я чете, но и тук има реализъм. Истинското действие е на президента Радев, който преди два дена съобщи еднозначно и пределно ясно на БСП, че който кандидат за президент има подкрепата на американците, няма нужда от подкрепата на социалистите. Мислите ли, че е така? Защото, разбира се, че подкрепата на една велика сила е изключително важна, но в крайна сметка не гласува великата сила, гласуват гласоподаватели. Не, напротив, как да се гласува и какви да бъдат резултатите, се решават до много голяма степен в съответния отдел, в Държавния департамент на САЩ, тъй като, разбира се, от една страна изборите са израз на народната воля, но тази воля може да бъде насочвана в различни посоки с различни политически технологии. В края на краищата не президентът Радев е строил руско-български поток през България, дразнейки Държавния департамент, и не президентът Радев, именно президентът Радев застана начало на историческата инициатива Триморието. Аз за нея искам да поговорим малко по-късно, но така, сега да кажем, защо мислите, че примерно тази велика сила, за която говорим, би предпочела един кандидат, който се представя като ляв, какъвто е господин Румен Радев, а не би предпочела кандидата, да кажем, на ГЕРБ, който и да е той, който ще си бъде такъв класически десен евроатлантически кандидат? Нищо класическо дясно няма в ГЕРБ. ГЕРБ е колкото дясно, толкова и ляво. ГЕРБ е бизнес проект, който в отделеното му от историята време успя да превземе повечето от важни икономически и политически позиции. Второ, аз от време на време наистина усещах леви послания от президента, но той никога не е прекалявал с това. Лявото в българския президент е до някаква степен идва от там, че той беше подкрепен предимно от Българската социалистическа партия, но съвсем не единствено. Освен това, има дълъг и голям въпрос, за който не знам дали имаме време, но се струва поне да се назове. В какъв смисъл посланията на БСП и действията на БСП са наистина леви? Това е друг философски въпрос. Да, той има спорове по този въпрос. Вижте, и най-накрая има един много прост отговор, който върви заедно с другите. В Съединените щати, както целият свят забеляза, Майк Помпио е подменен от Блинкин. Тоест, режима на Тръмп в момента е в миналото и смени се властта в Съединените щати. Старите любимци се подменят с нови любимци. Значи старите приятелства се подменят с нови приятелства. Американската политическа система пред очите ни се променя. Това също е достойно за обсъждане. Така че новият любимец или новият участник в благородното състезание на тема кой е главен американец в България е българският президент. Добре. Сега, дали той искал това е съвсем друг въпрос. Тогава, след като вече заговорихме и за нещата, които се случват извън България, да погледнем и към другата голяма сила, която има влияние върху България, а именно Русия. Тя има ли някакви шансове, някакви възможности да влияе върху изборния процес в България? Ако има изобщо такива възможности, те са съвсем умерени. По-важното е друго, че на този етап, в тази историческа ситуация, Русия решава други вътрешно и външно политически въпроси. На този етап се гради
новият интерфейс за общуване с Европейския съюз и с Съединените щати. Моето просто предположение е, че на този етап, подчертавам на този, а не на следващия етап, нищо от това, което става в България, не им е достатъчно интересно. Те подмениха посланика си. Той първо трябва да няколко месеца да праща аналитични доклади, за да създаде необходимата представа за мястото, където работи. И чак тогава можем да очакваме някакви демарши от страна на руското министерство на външните работи. Вече имаше една интересна позиция на руското посолство по повод на изказване на американското посолство за корупцията в България. И редица наблюдатели категоризираха този факт едва ли не като подкрепа за настоящото българско правителство от страна на Москва. Аз също съм склонен да видя в този леко шеговит, закачлив руски демарш, да видя косвена подкрепа за българското правителство днес. Нека да си кажем истината най-после. ГЕРБ не е откровено и искрено и издълбоко проамериканска сила. ГЕРБ е политически феномен, който получаваше подкрепа от Москва и от Берлин. Не Радев и не някой друг, а Бойко Борисов е строил руско-българската тръба. Такива неща не се забравят в Москва и не се прощават в Вашингтон. Както казахте и вие в началото, че ГЕРБ е бизнес проект, а хората, бизнесмени, нямат идеологически предпочитания. Те биха искали да работят с всички, за да бъде добре на техния бизнес. Разбира се. Но това е двустранен процес. Българските бизнесмени биха били доволни да работят и с американски капитали, и с нови американски партньори. В това не може да има съмнение. Въпросът е там, че все пак на този етап Америка има привилегията да направи първата крачка и да извърши първият насочващ жест. Властта в Съединените щати е чисто нова. Все още не всичко е известно за това, можем да очакваме от там. Да ви върна отново тук на българския терен. Мислите ли, че това напрежение, което безспорно съществува между президента Радев и БСП, въпреки официалните изявления на госпожа Нинова и на господин Радев, може да доведе до там, че в крайна сметка и двете страни да загубят, както БСП, така и президента Радев? О, разбира се, и според мен именно това е на път да стане. Защото това е предвиждане за обективния изход на този. Това не е сблъсък, но това е дълбоко смислово разминаване. На този етап обаче ние нямаме резултат от това разминаване, а имаме само предчувствие за неговите резултати. В края на краищата аз мисля, че президентската преценка, че в горния смисъл, че ако те подкрепя американско посолство, не ти трябва подкрепа на социалистическа партия, това не е точно така. Това е малко, тук играта е малко по-сложна. Второ, БСП може много сериозно да загуби не на президентските избори, а на парламентарните избори, тъй като основното съдържание на процеса днес в БСП е, това е стремежа, опита, повече или по-малко успешен, на Корнелия Нинова да подменя регионалните и местните станишески елити. Тя успя на централно ниво да ги подмени до необходимата, според мен, за нея степен. Но голямата задача сега предстои. Вие представяте ли си колко е трудно едновременно да мобилизираш една партия за парламентарни избори, няма по-високо предизвикателство, и да подменяш общинските елити? Значи, ако вземеме Енския град, града Ен в България, и се вгледаме, виждаме следната проста картинка. Начало на градската икономика стои местния главен гербер, който върти не една, а 10 фирми с правото на управляваща партия. Но в поне 5 от тези фирми са назначени и работят успешно балдъзи, баджанаци, шури, свекари и така нататък на социалисти. Тоест, от гледна точка на тези местни социал-либерални елити, коалицията БСП-ГЕРБ се е случила. И представете си сега как в Енския град пристига делегация начало с Корнелия Нинова и им казва: не така, приятели. Ние искаме властта, а не собствеността. Съществено за социал-либералната партия, каквато днес е БСП, това е подмяната на стремежа към властта, аз извинявам за ничианската категория,
Характерна е подмяната на волята за власт с воля за собственост. Е, тя собствеността няма ли да... Тоест, голямата собственост, не ето такива мишкувания, както преди малко вие ги описахте. А не е ли логично да помислиш, че когато партията ти вземе властта, ти тогава ще имаш цялата собственост и по-добре към това да се стремиш, а не към някакви дребни колаборациики с момента да управляваш? Не, по този въпрос народът се е изказал категорично. По-добре връбче в ръката, отколкото щъркел в небето. Ние сме добре. Коалицията БСП ГЕРБ по места работи успешно. Това е благодарение на факта, че БСП отдавна, партията, която нарича себе си социалистическа, отдавна е не социалистическа, а социал-либерална. И тази, това благолепие, тази благодат, тази социал-либерална благодат може да продължи още, в зависимост от това дали ще удържи напъл на Корнелия Нинова или не. Аз не знам нищо за нейните мотиви, но тя е длъжна, влизайки в избори, да подменя местните елити. Това е част от живота на всяка власт. Така, сега да отново да прескочим границите на България и също към един много актуален сюжет, който се случва, именно сюжета Навални, защото той беше осъден вчера ефективно на 3 години и половина в колония. Вярно, с общ режим, това не е нещо, кой знае колко страшно, но безспорно неприятно е да загуби свободата си, където и да било. Разбира се. Как вие гледате на това, което се случи? Имам предвид на цялата, на целия контекст, защото Навални прекрасно знаеше какво ще му се случи, ако се върне в Русия. Той се върна в Русия явно с желанието да стане това, което стана. Вероятно и неговите спонсори са имали това желание. Какво всъщност се разигра в момента около Алексей Навални? Първо трябва да започнем с това, че драмата Навални, ако не ни е страх от тежката дума драма, по-скоро водевила с Навални, е първа проява на новата политическа линия на Байден-Блинкен спрямо Путин и спрямо Русия. Това е едно. Второ, Навални не се връща в Русия с желание, според мен, да бъде арестуван и съден и затворен. Навални се връща се върна с едно друго съзнание и затова, според мен, той и днес е изненадан. Навални много дълги години, повече от 10 години, Навални правеше неща, заради които, заради извършването на които в Русия затваряха. Напротив, властта спрямо Навални го развръщаваше. Той правеше неща и се уверяваше, че мен няма да ме затворят, а ще ме пуснат на третия, четвъртия ден. В този смисъл Навални имаше една представа за руската власт, като за слаба власт, която не може да ми направи нищо, защото те се съобразяват с моите поддръжници и приятели вътре в Русия и извън Русия. Така че според мен той по-скоро сега е изненадан. Третото, което стана, и това, разбира се, не е добре за Навални, значи в първия етап на своята дейност в Русия той беше на много интересни позиции и на много обещаваща, имаше много обещаваща роля. Той се изживяваше и приемаше като реален борец срещу корупцията, която в Русия съвсем очевидно е над път и под път. Е, да. Значи руската корупция не можем да я оспорим. Ресурсите са много по-големи, отколкото тези в България, съответно и корупцията е много по-голема. Естествено, българските крадци крадяха с кошнички и с турбички. В Русия се крадеше доскоро, а може би до сега с влакове. Натовариш влак с държавни богатства и ги приватизираш. Влакът тръгва от гара А като държавен, пристига в гара Б като частен влак. Това са космическите мащаби на руската корупция. Така. Работата е там, че в първия етап на своето действие в Русия той се ползваше с интереса на руското общество и обективно имаше много високата роля на агент на влияние на Запада в Русия. Агент на влияние не е просто агент. Това не е шпионска фигура. Агент на влияние в България, например, беше Луканов, който не се унижаваше да бъде агент на каквото и да било друго. Агентите на влияние не са номенклатура на някоя тайна служба. Междувременно Навални загуби тази висока позиция. В момента е просто второкачествен представител на някакви сили в някаква страна. И трето, аз не го желая, разбира се, но знаеки логиката на това развитие, Навални се движи към ролята на сакрална жертва. Той не трябваше да се връща.
Не дай Боже, разбира се, това да се случва. Не дай Боже, разбира се, а той е интересен човек. А той сега, като осъден вече ефективно, не става ли много по-симпатичен, много по-популярен, не само на западните си покровители, а включително и на големи части от руското общество? Така е, но работата е там, че той не е голям политически и медиен технолог. Неговите възможности в областта на медийните игри се оказаха средни. В най-добрия случай средни. В Русия днес от него се интересуват не повече от 3-4%. Така че това не е голям сюжет. Навални можеше да направи големия сюжет през изминалите 10 години. По-скоро аз бих се безпокоял на негово място, като бих бил, за своята лична сигурност, защото с човек стават бели, дори когато е в колония с общ режим. Така, а между другото има един още интересен феномен, той вече с български корени, отново се връщаме в България. Сигурно са забелязали и нашите слушатели, как от известно време, всъщност от връщането на Алексей Навални, от момента, в който го арестуваха, един от неговите най-активни защитници в цяла Европа, ми се струва, това безспорно е българският премиер Бойко Борисов. Ето, само сега след обявяването на присъдата, той отново прасна няколко фейсбук изказвания за това как Навални трябва да бъде незабавно освободен, как не трябва да бъдат арестувани хората, които протестират в негова защита. Изобщо една такава много силна, ярка, правозащитна ярост демонстрира премиера Борисов. Вижте, Борисов по-скоро неспокоен, че изпуска че е на път да се размине и да загуби търпимостта на американското посолство. Новата американска власт няма да прости тази тръба, която Борисов, рискувайки всичко и залагайки всичко, което има, я прокара все пак, за да отговори на някакви договорености, за да спази някакви договорености с Москва. На този етап защитната стратегия на Борисов е да бъде главният защитник на американските интереси в България. Той ще влезе в благородно младежко състезание с генерал Радев. Кой е по-мил на американския посланик в София? И тука... Затова Борисов трябва непременно всеки ден да ляга и да става с сълзи на очите заради злощастната съдба на Навални. И накрая тази година ние тук в България сме домакини именно на тази инициатива, за която вие споменахте в началото. Инициативата Три морета. Какво ще се случи с тази инициатива според вас и каква е ролята на България в нея? България съвсем доскоро нямаше роля. Второ, какво ще се случи? Тази инициатива няма да бъде успешна, просто защото срещу нея ще работят и вече работят активно не само Русия, това е очевидно, но и Германия и Франция. Триморието е антигерманско, антифренска, антируска инициатива с чист англосаксонски происход. Втора техническа, но незаобиколима причина за неуспеха на Триморието, това е факта, че Нежната революция в Белорусия не можа да се състои, поне до сега не. Без Белорусия, която да участва в този санитарен кордон между Русия и Западна Европа, не може да се състои Триморието. Така че всичко зависи от съдбата на Лукашенко, разбира се. Трето, какво ще получи България? България няма да получи нищо особено, освен че в Москва ще се засилят до невероятна степен антибългарските настроения. Но в случая това е неизбежно. Много по-интересна е българската вътрешна ситуация по Триморието. Аз очаквам благородно, наистина младежко състезание за това кой е главният триморец в България. И така ще бъде до следващия етап, защото в момента значимите фактори в българския политически живот имат само една задача. Да се преборят за уважението, симпатията или ако може дори пощипването на новата американска власт. От избора на Байден до ден днешен, и това ще продължи в близкото бъдеще, ще се води съревнование кой е най-близък до сърцето на Байден в България. Аз явно доста наивно продължавам да си мисля, че българските политици трябва да се борят преди всичко за вниманието на българските избиратели, но това явно наистина израсна някакъв дълбок наивизъм. Просто не искам да го казвам по ваш адрес това, но вие наистина имате склонност от време на време да формирате такива постановки, на които аз отговарям с усмивка. Има второ нещо по-важно. Работата е там, че прекаленият стремеж да бъдеш първи англосакс на българска територия вече влиза в очевиден
очевидно противоречие, очевиден конфликт, сблъсък с европейските настроения в двете главни европейски столици – Берлин и Париж. Просто евроатлантизма като понятие двугърба камила се разпада пред очите ни и дойде ситуацията, която трябва да избереш. Ти, майчин и бащен, американец ли си? Или значи, по Пенсилвания Авеню ли искаш да се разхождаш? Или по Шанзелизе, например? Тези неща вече не се съчетават. А аз пък в края да кажа, че продължавам да се надявам, че някога, може би в някакво много далечно и светло бъдеще, българските политици ще предпочитат да се разхождат по царя. Харесвам вашият оптимизъм, но той трябва да се разгърне в следващото хилядолетие. В това хилядолетие май няма да стане. Да, но пък е хубаво да имаш дълга перспектива на очакване. Точно така. Благодаря ви много за този разговор, Валентин Вацев.